Здравейте, приятели! Аз съм Петко, а вие слушате Рацио Уикли, седмичният подкаст на Рацио за най-интересното от света на науката за изминалата седмица. Не съм тук с Никола Киреков, отново с много фламбоян. Каква е репликата на български? Не съм Ужас, сигурен. Чист, чист, български книжовен. Чист български книжовен, да. С страхотна тениска на малки бръмбърчета. Никола, да, както винаги дрехите описват твоята личност така, както нищо друго не може да го направи. А, добро е, утро, Никола. Е, добро утро, Петко. Драго ми е да те видя. Деца вика, надявам се, че те намирам в добро здраве и настроение. Добре съм. Всичко е наред при мен, надявам се и при теб така. Да, всичко е чудно. Както е. И при нашите слушатели, зрители, разбира а, okay. се. Мисля, че за теб трябва задължително да посетим някакъв семинар или воркшоп на тема Smalltalk. Да, и как се, как се открива предаване. Да, много мисля, мисля, че че да да ще ни помогне. Дайте ни някой кеш, някой. Mm. или ако има поне препоръка, при кого да отидем. Да, виж аз аз мисля, както баща ми, който по принцип е инженер по професия, но в никой нито един контакт не работеше и постоянно те биеше статично електричество, баща ми казваше, че е полезно за здравето. Викай, така малко да те повдигне. За тонус? За тонус, да. И, и, и ние по същия начин за нашите слушатели, в началото на всеки подкаст малко кринч за тонус. Да изпитате известно неудобство. Мисля, Казайки че... това за шоковете веднага се сещам за крат, краткия период от време, който тук в студиото нашия главен инженер, удовно го блъскаше ток от камерите поради някаква причина. Беше много забавно, само е така. До, така с а, малко по стравматичен стрес и уважение посягаше към камерата. Не така рязко, да, ми е така. С по-травматичен. Да, предполагам, че части от нашите слушатели така малко преди да кликнат и те с, а, така, с леко напрежение кликат на следващия епизод. Но, но, особено на фона на предходния с зомбитата, от който получихме доста такива а, противоречиви отзиви. Хората се чувстват потиснати, защото мисълта, че следващия реален зомби апокалипсис всъщност няма да е с хора, а с влачещи меса елени. Да, ги Да, да, да. <сък> ле, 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 Добре. Ами, <сък> хубаво, Никола. Ами, нека да започваме тогава. А, преди всичко, преди всъщност да започнем, благодарности на тези, които ни подкрепяте в сайта patreon.com. А може да го направите още сега или пък а, да кликнете на Subscribe в нашия YouTube канал. Призвам унеси от вас, които имат време и възможност да ни гледат и на видео, тъй mm -hmm. като показваме доста интересни неща в нашия разговор. Добре, Никола, този път стандартен формат, приятелю започваме с космос. Какво искаш да ни разкажеш в началото? Ами, Петко, искам отново да се отнесем, така да излезем от нашите чисто човешки проблеми и. Мащаба на света, който обитаваме, и се загледаме в един по-различен мащаб мащаб ниво галактики. И сега, а, и много интересна новина тя е свързана с една от любимите ми галактики основно заради страхотното име, което има това е Малкия Магеланов облак Петко. Това е една от най-известните сателитни галактики на Млечния път. По-известни като галактики Джуджета. Това са много по-малки галактики, които са разположени в близост. Близост в големи кавички, разбира се. Близост, що се отнася до разстоянията, които по принцип са между галактиките. В близост до нашата а, галактика Млечен път, която е. Един гигант в сравнение с тях. А като казваме микрогалактики, това са отново милиони и милиони звезди. Ами, конкретно тази се намира на 200 000 светлинни години е, и има ширина около 7 000 светлинни години, като съдържа. <сък> да, за да добиеш представа, а, а микроскопична. Да. И, и съдържа само около 3 милиарда звезди. Нали, за сравнение, Млечния път към моменташните изчисления съдържа между 200 и 400 милиарда звезди, така че е значително по-малка галактичка, ако можем така да я наречем. А, близо до нея е разположен, защото нали, има малък Магеланов облак, едва ли изисква много логика за човек да се сети, че най-вероятно има и е голям. А, и така е, наистина, големия Магеланов облак е малко по-голям от малкия, съответно малкия орбитира около него, двата са разположени близо един до друг, и те заедно в последствие орбитират около гигантския млечен път. Сега, оказва се. Ако значи, Магеланов, малката Магеланова галактика М -м. се върти около голямата, а голямата, М -м. заедно с малката, се въртят около Слънчевия. Точно около така, Слънчев, около по подобен начин, както се развива орбиталната механика тук в Слънчевата ни система, където а, големите планети имат малки спътници. Спътника се върти около голямата планета. Голямата планета, заедно с всичките си спътници, например Юпитер и Сатурн, които имат по повече от 50, се въртят около гигантският, гигантската маса на нашата е, сигурен, заслъсване. съм, сигурен съм, че не съм сам, казвайки, че това е нещо, което би следвало да знам. Или поне така интуитивно да стигна до този извод. Тък, знайки как работи при, нали, принципно орбиталната механика, да. но никога не ми е идвало на къла, че галактики се въртят около по-големи галактики и вътре има сателитни галактики. А тук поне има логика, нали, защото при някои от другите мащаби логиката започва да престава да има смисъл. Да кажем, ако сравняваме микро и макросвета, света, там вече има да, тук съвсем различни, малко по-различни да. закони, но тук, въпреки разликата в мащабите, законите са приблизително същите. Сега, каква е голямата новина около малкия Магеланов облак, който звуче като малък, сякаш е незначителен, ни не трябва, много, много да ни вълнува, но всъщност се оказва, че той вероятно се състои от две отделни галактики. Всъщност не става дума за един, за една галактика, малък магеланов облак, ми най-вероятно са две, което е огромна изненада за обект, който е една от най-близките галактики до нашата. Чакай малко сега. Ако имаме една галактика и вътре потенциално има две малки галактики, къде е разграничителната линия между двете галактики? Ето това е сега, за което ще говорим и защо изобщо чак сега сме го разбрали. Сега, а, отдавна се е предполагал, че в малкия Магеланов облак има нещо гнило. Сега не, не, заради смъртта, която се носи там, ами защото при наблюденията си а, редица учени, още от преди няколко десетилетия, са наблюдавали, че някак си в рамките на тази микрогалактика или галактика Джудже се откоряват две различни популации звезди. Обаче до сега не сме успели да ги наблюдаваме достатъчно добре. Съответно, група учени си поставили за задача да разнищят мистерията, като са събрали данни от а, няколко космически, а, от една космическа мисия, която е мисията Гая, чиято цел основно е да картира позицията и скоростта на движение на милиони звезди от тези, които се виждат около нас. И гигантският австралийски радиотелескоп Square Kilometer Array Pathfinder, които това е един от най-големите Square Kilometer Array, един от най-големите радиотелескопи в света. И съответно... Който е един квадратен километър? Еми да, даже малко повече вече, защото те го дострояват и го разширяват непрекъснато. Сега, целта на учените била е да установят газовия състав на звездите в малкия Магиланов облак. И оказва се, че всъщност двете популации звезди са Реално разделени значит... на значително разстояние една от друга, нещо, за което не се знаеше до момента. До сега изглеждаше, сякаш са просто сляти помежду си, но някак си различни. Оказва се, че има разстояние между тях. А, освен това, всяка от тези популации има различен газов състав и различна характеристика на движение, с което вече си почва да се откроява. Ясно идеята, че става дума за различни галактики. По-близката от двете галактики е на 199 000 светлинни години, а по-далечната е на 215 000 светлинни години, т.е. те са близко на около 16 000 светлинни години една от друга, което е много малко разстояние по принцип за между галактики. Това е разстояние, горе-долу разстоянието между Слънцето и центъра на нашата галактика, Млечния път, където какво има, Петко? Черна дупка. Черна дупка, точно така. И то свръхмасивна. Mm. Mm. Сега, логичният въпрос е защо го разбираме това чак сега? В Смисъл това е сравнително близък обект. Ние редовно наблюдаваме галактики, разположени на милиарди светлинни години от нас. Защо чак сега виждаме това нещо? Ами, а, оказва се, че двете дискретни популации звезди. Нали, новите галактики а, са, се намират много близко една зад друга спрямо нашата гледна точка. И затова до момента на първ поглед се изглеждали като една. Но сега вече с помощта на тези мощни инструменти, ние знаем, че става дума за две отделни галактики. За сега няма реална идея по какъв начин ще бъдат кръстени. Много вероятно е, тъй като малкият магела на облак е тя е галактика, между другото, която мисля, че се наблюдава много по-лесно от Южното полукълбо. да, тя, понеже е доста емблематичен обект в космоса, много малко вероятно е да ги прекръстят тотално. Вероятно, по-скоро ще ги наречат, нарекат Малък Магеланов облак 1 и Малък Магеланов облак 2. <laughs> Креативно. Не е много сигурно, ще видим какво ще измислят. Но от тук следва да се запитаме пък какво ще, ще се случи в бъдеще, какво ги очаква тези галактики. Смъртникова, като всички да, неща. Да, да, разбира се, само дете не знаем как, по какъв точно начин ще, ще, ще умре както галактиката, така и Вселената, но в така по-близкия диапазон от време съдбата на галактиките Джуджета е отдавна предрешена, както повечето подобни микрогалактики, орбитиращи около голяма... Галактика, в крайна сметка, те ще се влеят в Млечния път, т.е. той ще ги изпапка, като това е част от естествения цикъл на живота на една галактика, при която тя от време на време се храни, поглъща други галактики и така расте. Кръговрата на живота. Никол. Абсолютно, но в едни астрономически мащаби. Е много интересно. Продължаваме да преначертаваме звездното небе, картата на звездното небе, както далечно, така и близко. Дотолкова, доколко не ме изненадва, че откриваме нови неща надалеч, все повече, почва да ме не се повече. Ми изненадваме, когато обикновено открием доста. Или така открием неща, които е следвало да видим много по-рано. Mm -hmm. И следващата новина, Никола, мен точно с това ме втрещи. А, все си мислех, че Слънчевата ни система вече е доста добре позната. Mm -hmm. Тъй като нещата са сравнително близко, имайки предвид космическите мащаби. Ови, оказва се не така. Да. Yeah. Но в океан, Никола. Къде? <сълнително> нов океан. А, нали, ако това беше новина на Земята, всички ще кажат, ти е, е, а, с тия толкова <сълнително> океани, нали, всеки път ли трябва да преначертаваме Осво. картите и да пренаписваме учебниците по география. Но ето, че може би сме на път да установим нов океан, както каза ти в нашата собствена Слънчева система. Ето, тук е ловката, не става дума за Земята. Става дума за един много интересен обект. Една от най-малките луни на Сатурн. Луната Мимас, където няма дионери, Петко. А всъщност Луната Мимас е, освен че е малък, една от по-малките луни на Сатурн, е известна с това, че въпреки, че е такъв обект, който е достатъчно голям, за да е сферичен, за да има хубава правилна форма, а, той доста прилича на звездата на смъртта, много често го сравняват с нея, може да видиш oh, wow. а, нали, каква, на какво се дължи това сравнение. Между двете, причината за това е огромният кратер, който се разполага по екваториалната част на това на небесно тяло, на, този, на тази Луна на Сатурн. Като въпросният кр кратер е кръстен на Уилям Хършъл. Кратър се нарича кратерът Хършо, който е открил както на въпросното небесно тяло, така и кратера през далечната забележи 1789 година, когато ние още сме спели под а, турско робство. Иго. И аз не знам вече как трябва да го наричаме. Владичество Мнечето. Владичество, добре. Тогава ние не сме се вълнували очевидно от телескопи, но ето, че е в а, разгара на. А, да, това е само няколко години след като и пише нашата история. <съща> ето, да. ето, абсолютно. В разгара на Ренесанса, виж какви невероятни открития са правени. А, но, може би, от тогава до сега не е обръщано достатъчно внимание на този а, сателит, освен момента, в който сме го сравнили с а, важна част от сюжета на Междузвездни войни. А, може би в него се крият доста повече тайни, отколкото сме предполагали, та да, според а, изчисления на учени, вероятно под повърхността му има огромен подземен океан. Океан, Петко, не е просто някакво езеро, а един огромен океан, като с това въпросното небесно тяло се е присъединява към елитния клуб на космически тела, които притежават океани извън Земята. Това са от една страна Нали, Европа и Енцелад, всички ги знаем, те са и най-дългоочакваните най за изследване небесни обекти от Слънчевата система, именно заради наличието на огромно количество вода под повърхността им. Също така на... знаем, че океани има и на Титан, макар, че те там не са от вода, а са от различни въглеводороди, най-вече най течен метан. И на Ганимед... Имаме доста ясни свидетелства, че и там има, макар и доста по-малки океани под повърхността, за разлика от Енцелад и Европа. А е, само една скоба, като говорим за океани, имаме предвид океани от вода. Нали така? На Титан, не. На Титан са от а, втечнени, втечнени въглеводороди. Да. Да, да, да. Но там също има, там, говорили сме и преди, има такъв един особен цикъл на въглеводородите, който много наподобява, наподобява водния цикъл тук на нашата планета, защото те там изпаряват се, отиват в атмосферата, носят се в атмосферата, след което кондензират, преципитират под формата а на то, дъжд. Та, а тази планета, що не се самозревява отново? Няма кислород ли? Какво? Точно така. Да. Няма. Е, гати. Ти представяш да му драснеш клечката на това е, с кислород. Ще <съща> бъде ше доста зрелищно. Ще бъде доста зрелищно, да. Та има особености. На какво, на какво се дължи по, по същество, що учените са решили, че има океан там и кое ги е навело на тази мисъл? Еми, оказа се, че някакви особености в орбитата на, на, на това небесно тяло. Не се държи както би се държал един солиден обект. Иначе казано, а, при завъртането си около, около Сатурн, съответно, а, мима се държи, сякаш има издължено ядро, сякаш ядрото вътре не е идеално сферично, което е особено. Съответно, в последствие ученици са анализирали данните от а, мисията Касини и са установили супер... Нали, Супер подробно са възстановили историята на орбиталните колебания на Луната при движението си около Сатурн за един доста продължителен период от време и са установили, съответно, че има разлика в движението на слоевете на тази Луна. Иначе казано, кората на повърхността и сякаш се приплъзва спрямо вътрешността. Хм. Като са подложили това на допълнителен анализ и моделиране. Чрез техните симулации те са установили, че единствения начин да се обясни това е с наличие на подземен океан от течна вода. Боже, как ги виждат тия неща, тия хора? Изчисления петко, математика. Математик. Много елегантно. Някои хора виждат повече от ужас и страдание в математиката. Те mm. и виждат истинско вдъхновение. Възоснова на тези цифри и формули, виж какви е, и то, е, се... то, си, то си е матрицата. То си е Аз се виждам числа и формулите, виждат реалността. Абсолютно. Като, като матрицата. Точно, точно така. Иначе, според изчисленията, нали, говорейки си за океан, трябва да поясним какво имаме предвид. Защо го наричаме океан, а не езеро или нещо такова. Та, според изчисленията, океанът е разположен на 24 км под ледената кора на Мимаст и е 72 км дълбок. Тоест, нещо доста солидно. Чакай, значи, има има лед на Мимас. Има ледена кора над океана. Над парченцето, където се намира океана или на цялата планета? Нямам представа до каква степен се разполага, но най-вероятно над тази част, където океана. Защото той не е разположен. Айте, до сега си мислили, че е повърхностно, да е ледена кора. Оказва се, че е доста на дълбоко. 72 км дълбок океан. Представи си. На фона на, на, Колко, нашите, 11? на нашите скромни 11 500 примерно километра. Егати. На такова малко тя 11500 11 от... 500 метра. Метра, да, да. Да, да. да. Значи 11 км. забележи. Това е близо половината от обема на цялата Луна. Тя не е голяма, нека напомним, в То, смисъл, това тя не е от големите е, обекти. Не. А, диаметъра на Мима се около 400 км и това заема половината от обема. Защо заема половината от обема, като е 72 км, Петко? Ох, не, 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 знае никога. заради радиуса, нали? Колкото се отдалечаваш, обема расте на степен трета и така нататък. Да, Та е колко гледай работата? <laughs> Имаше е, много интересен такъв спор за това, кое е по-изгодно да си купиш е, две малки или една голяма пица и така нататък. Там беше. Какъв е отговорът, Никола? Не, ще го оставим на слушателите и даже може да оставя линк. Много интересно беше това изследване. Та, а, температурата в близост до дъното на въпросния супер-дълбок океан вероятно достига десетки градуси. Причина за това Топачко. е факта, че откъде идва нали, тази температура, факта идва от където идва повечето енергия налична на тези луни около гигантските планети и това е силното гравитационно привличане на тяхната гигантска планета, която е в близост. В случая става дума за Сатурн. Съответно той, бидейки много по-голям, когато Луната се приближи повече до него, тази част, която е приближена повече към Сатурн, а, от тази страна Сатурн го привлича, съответно планетата леко се издължава, става леко яйцевидна. Всичките тези изгъвания и разгъвания на планетата водят до отделяне на огромно количество топлинна енергия вътре в вътрешността на планетата, която постепенно дисипира. Така и в външните слоеве. Това е основният източник на енергия. Съответно, предполагат учените, че по дъното могат дори да се образуват подобни на тези черни комини, които се образуват по дъното на нашия океан. О, водичка. И так, където, и да, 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 абсолютно геотермални такива явления, а, където има много високо налягане, много е богато на органични съединения и представлява, според а, съвременните ни теории, едно от основните места, където може би е стартирал живота дори на нашата планета. 24 км леден на кора Ели нещо, което ние можем да пробием. На теория можем, нали? Бе никакъв шанс. В не сме не сме се доближавали дори до толкова... да, да пробием толкова лед. Ами не съм сигурен. Стига, а... трябва да загряваме неща. В смисъл, то просто е много, много, много дълбока сонда. Не би следвало да е меха... не, така проблема. Теоретично да... не е невъзможно, да. но чисто като инженерен проблем. Е, За сигурност си заслужава да, да си, да си помислим. Нали, аз лично това, което бих направил е. Бих направил някаква глава, която да се захранва с ядрен реактор, чиято температура да се използва на, да, на да нагряването, за да, за да се слиза автоматично надолу, пък да се генерира електричество, с което да управлява всички системи и така нататък. Ди, това е доста бързичко, проблем. Колко да е сложно ще влезе навътре, нали, в някакъв да. момент? А, сега не, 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 не сме наясно обаче, каква траектория трябва да поеме, защото тази ледена кора ние си я представяме като лед като тук на езерото Байкал, нали, че нищо такова. А, мима се като кална топка, смисъл... А... а, то е примесено с разни Примесено е и вероятно в дълбочина, ако не изчислиш правилно тракторите, може да попаднеш на планина, нали, такава да, да, да. И така че няма, няма да е свръхлесно. Със сигурност, освен това, Учените не смятат, че това е основният а, кандидат за намиране на живота в Слънчевата система. Има други хора, аз пък, а, други небесни тела, които са на опашката преди него. Mm. А, но а, другото интересно е, че те са изчислили, че спрямо. А, сегашните ни познания за траекторията, разстоянието, с турни и така нататък, вероятно въпросният океан се е формирал преди около 25 милиона години, което е твърде кратко за да се сформира живот, поне по нашите представи, да. такъв какъвто го познаваме. А съответно големият интерес продължава да бъде към другите кандидати, като енцелати и Европа, но въпреки това е доста, доста впечатляващо, че е много вероятно да имаме още един океан. В слънчевата система. Много яко. Как би го кръстил ти, Петко? Oh. Никола, както ме поставиш на място, човече, ами ако, ако, ако е Мимас, как би го кръстил? Фалафел Ошен. Примерно. Тома, <сък> да, да Суджо. Голем, големият <сък> южен фалафел. <Falafel Ocean. сък> <сък> да. Ами, не знам, не знам, това те първа, те първа трябва да се потвърдят въпросните данни и чак след това ще го мислим как бихме кръстили океана. Аз трябва, не прочетах нищо за митологията на Мимас, виж, не съм си свършил напълно домашното, ми ще беше важен и интересен герой той. Вероятно е. Да, опитвам се сега в движение да се сетя за нещо, но ви не мога да допринеса с нищо на този етап. Оставаме го на слушателите отново, както да намерят отговора за двете пици Никола. Между другото, гъти ти за жесток. Просто кажи, две малки или една голяма? Няма, няма, да е, няма да кажа. ще ми кажеш след края Добре. на епизода, нали, обещаваш. Добре, Добре. А, сега аз тук разполагам с булетпоинти на нещата, които, които ще си говорим. Николай, тая тая новина, която сега ще споделиш, всъщност на мен тотално ми изреви главата и отново ме изпълни с надежда. Сега, не знам, що ме изпълва с надежда, но да, един от големите ми страхове, освен всички останали, що се отнася до бъдещето ни на тази планета Земя, е, ще свърши ли водата. Очевидно, водата няма свърши, защото вода, вода има навсякъде. Но пък чакам с нетърпение да разбера детайли по отношение на новооткритите количества вода, които се намират в дълбините на Земята. Да, забелязваш, Петко, как минаваме през различните вселенски мащаби така, започнахме, започнахме на галактично ниво, слязахме на ниво Слънчевата система, разгледахме един от спътниците на един от газовите гиганти, а сега вече сме обратно на нашата ще собствена пет, планета. Но знаеш ли колко вода има в Йочната тябълка? Учени от тези, кое се откриха. Така, да, и отново си говориме за вода. Всъщност оказва се, нали, всички знаят чудесно, че две-трети от планетата ни е покрита от. Водна повърхност, всъщност стоеността на това число е по-голямо, даже от две трети. Официалната стоеност е 71% от повърхността на Земята е покрита с вода. Внимавай, като казваш всички знаят, между другото, тъй като а, има, е... има едно предаване по БНТ-3, което гледаме често с децата, така се това го знам. Виждал ли си го не, това? Не, не съм. Това, го знам, е едно предаване с въпроси, където основните играчи са ученици от различни ага. гимназии. И аз се улавям точно като дърчичо, се пляскам по челото и да се възмущавам с времето на така днешната образователна система. Не се знаят елементарни неща, брато. Ужас. Да, в смисъл, да, 12-класници не бяха чували за гравитация. Например, макар, че това много правя от висотата на всичките си 38 години, вероятно аз като ако, ако съм бил там 10 ще да изглеждам като пълен кратен, Извинявай, само една вметка. Да. Но всички знаят, да. От нашите слушатели, вероятно, знаят. Две трети е вода. Така. Повече от две трети. Както разбрахме, uh, заради изпарението има много вода и в атмосферата. Uh, като, съответно, тук се образува въпросният воден цикъл, който вече използвахме. Въглеводородният цикъл на Титан като сравнение. Нали? И това, надявам се, всички го знаят. Слънцето нагрява, водната повърхност от нея водата се изпарява. Тя оттам попада в атмосферата. Променя се влъжността, от което влияе на различни въздушни течения, въздушни маси образуват се облаци. В последствие те срещат това, зони, температурата горе става, по Да, и стигат се точно облаци, и... така. Съответно, там се срещат по-ниска температура, получава се кондензация, водата завалява и се връща отново до източника. Това е водният цикъл, накратко. А, но знаеш ли, че това е много. Аз това приемам, не го знаех, че има така наречения подземен воден цикъл, Петко. Не го знам. Същи какъвто никога. има на Земята, обаче Аха. този е под Земята. И сега, а, при... за да се случва това нещо. Съответно, основен двигател на това е тектониката, тектонската активност а, на планетата ни и факта, че ние имаме постоянно движение на тези а, тектонски плочи. Да. Силно подценявам процес. Благодарение на тектониката, всъщност имаме. Живот и всичко останало на тая планета. Абсолютно. Даже, да, това, планета. Все по-често това се посочва като един от основните критерии, когато отбелязваме дали дадена екзопланета има потенциал на нея да съществува живот, ние обикновено гледаме така наречения Goldilocks, т.е. От... зоната на златокоска, което се обосновава основно от типа звезда и разстоянието от нея, при което на Повърхността на планетата има условия да съществува течна вода. Най-общо казано. Обаче към това нещо последните години се оказва, че трябва да добавяме още работи. На първо, от, на, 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 на първо. на първо четене трябва да има атмосфера, защото като няма атмосфера, пак няма да имаш течна вода. Точно. А на второ четене въпросната тектонска активност също според тях е съществено изискване за това на повърхността да има условия за живот. Сега, а, връщаме се на подземния цикъл. При движението на тектонските плочи, те много често увличат много вода с себе си и я навират под повърхността, когато те се подмушват една под друга и съответно тя така попада под земята и достига до мантията, където тя се абсорбира от различни минерали там, но конкретно има един конкретен минерал, който е основният такъв, който увлича и свързва вода в себе си абсорбира я, пръсти си като гъба. Това е интересният минерал Петко, който трябва да си го татуираш някъде на гърба, за да го запомниш. Това е минералът ринглодит. Ринглодитът е минерал с консистенция на гъба, който се разполага най-вече в преходната зона на мантията. Това е на дълбочина няколко стотин километра между горната и долната мантия. Мантиите mm -hmm. са, са две, два такива дълбока и плитка или горна и долна мантия. Та между тях този ринглодит е изключително изобилен и а, той се получава всъщност от един друг минерал. Минерал, който вече сигурно си го чувал, Ливина, който под въздействието на високото налягане на, тези, на, тази, на тази дълбочина може да се превърне в ринглодит. Сега доскоро учените не бяха виждали този минерал. Пръсти си смисъл, цялата. Ми, теория ако не мога да стине, На цялото бе? нещо се. Гради се върху нещо, което те никога не са виждали. И а, всъщност те работят с синтезиран ринголотит в лаборатория, къде те се опитват да възпроизвеждат горе долу условията, квитцона на дълбочина, или с такъв открит в метеорити. Сега през 2014 година обаче за първ път е открит истински ринглодит в от формата на малка прашинка в сърцевината на диамант, изхвърлен при вулканично изригване. А, въпросната прашинка е била с диаметър размер около 40 микрона. Нещо супер малко, но достатъчно на учените, занимаващи се с този минерал, да ахнат и да завършат голяма част от съмнителните си противоречиви теории. Сега, оказва се, че при анализа а, <към> учените установяват, че въпросният минерал може да задържа доста вода, но той не абсорбира. Интересното е, че той не, не абсорбира водата като гъба, както споменахме, вътре просто някакси да я вкарва. Ами, под високото налягане, което се наблюдава между двете мантии темпер... и, и огромната температура, всъщност. Водата там е в някакво много особено състояние. Нали? Плазма. Ами, тя <сък> иска, иска, да, иска да е газообразна, обаче огромното налягане ни позволява много особено. А, та водата там се разпада, точно както каза ти, тя се разпада на водород и на хидроксиден радикал. И ХАш нали, и ОХАШ. OH. <сък> та OH радикалите се свързват химически в структурата на самия минерал по повърхността му, так, а минерала характерно за него е, че има множество пори, микропори и точно на местата на тия микропори водата се свързва, обаче тя там не е точно вода вече, ами е така под формата на свързана вода. Тя няма същите функции, не тече. Е, това е разочароващо, значи това не може да се добива. Изчакай, ще стигнем и до там. Сега, ринглодита от диаманта е имал 1% вода в състава си. Прямо mm -hmm. теглото си. А, дълбочината на слоя на минерала, там където знаем, че той се разполага, е около 200 км. 200 км дебел слой с богат на рингодит. Съответно, според изчисленията на учените, ако горе-долу толкова е съдържанието на вода и там, а, може да се окаже, че под а, повърхността на Земята, в нейната мантия, има три пъти повече вода, отколкото всички океани, взети заедно. Може ли да си го пръста? А, ме ми е малко трудно. Наистина. Не, това са глупости. Сми, това не може да е вярно. Е, напротив, вярно е. И сега, а, след време. Понеже, What? Ти пита, понеже ти попита, нали? Какво се случва с тази вода? Можем ли да я пием? Искам да я ползвам, да си поливам сакциите на терасата и така нататък. След, след, след време. Рингодите излиза на повърхността. Това става при вулканични изригвания, размествания отново на тектонските плочи и заедно с магмата, която изригва от вулканите се появява, изригва и много голямо количество водна пара. Тази вода, която преди това е била свързана в структурата на химическата структура на ринглодита, се отделя, с което дълбокоземният цикъл на водата се затваря. Но ето е много, много, много интересно. Разбира се, този цикъл. Е доста по-бавен от а, този, който се случва атмосферния, но показва, че и той има съществена роля и съществено значение за, за начина по който функционира самата система на кръговратите на различните вещества в нашата собствена Това планета. Това е абсолютно безумно. Това цялото нещо, между другото, и дава надежда, че вода може да се намира и на много други планети, и на големи космически тела, а, като единството необходимо изискване, те да имат структура подобна на нашата планета, а, съответно те могат да имат огромно количество съхранена такава Вода в мантията си, дори на повърхността да нямат, ако може по някакъв начин да стимулираме тази а, тектонска, тектонските движения, ние можем да изкараме част от водата отдолу, която се крие. Да, да. А, съответно, нали, продължава да остава голямото изискване, някаква тектонска активност да има. Представи си примерно, че се окаже, че тектонската активност на Марс не е напълно спряла и ние можем да я възстановим по някакъв начин хм. и да изкараме вода от там. Ще бъде много интересно. А това би било наистина. Любопитно. Аз се замислих, Никола, като ти като каза, 200 км надолу, и си въпроса... 200 вопроса... км. Даже мисля, че е доста повече. 200 км под мантията. А, 200 км под мантията, да, значи, доста по-дълбоко. И се yeah. замислих се, колко, колко дълбоко сме способни да копаем, ако деца викам, дали ножа предо гърлото. А, и се оказа съвсем не много. А, тук проверих дупка. Сега... Най-дълбоката дупка Най тя е ясно yeah. коя. Смисъл, yeah. С... Yeah. Как... Yeah. Всички знаят. Yeah. Yeah е кой, кой е копал, нали? кой е копал, да, това разбира се са а, съветите. Е. А, руснаците така небезизвестната а, кола Super Deep borehole, нали, В това е на Ковския полуостров, предполагам се намира тази огромна дубка. А, дълбочината е 12 262 метра, но пък а, тук попаднах на една новина за един проект на кой? Никола, новите съвети кои са? Китайците? Китайците, разбира се. В провинция Ксянджин, Никола, печално известна с това, че там хората се радват на изключително много свобода и няма никакви трудови лагери, има само mm -hmm. ли, села на Потемкин и проче. Mm -hmm. да, там в момента върви. Всички единтикъв... обичат и уважават върховния лидер Мечпух. Разбира се, да. И майко дали. Аре да пробваме. Давай, давай, давай. Не, се, но, много ми е любопитно дали това ще ни се отрази по някакъв начин на фида. Да видим колко далече се простира ръката на китайската комунистическа партия. Айде, елате да видите какво му ни да направи. Така, да, тя, въпросни, въпросни китайски проект, колко много интересно, те планират да дълбаят да на дълбочина 11 100 метра. А, като, Което доста наближава до Марианската пладина. Точно така, да. Челенджер Дип, нали, най-дълбоката част на Марианската да, да. А, като, в смисъл, цялото това усилие, естествено, е а, така, как си още 2021 година дава като задача на китайските учени да чупят всякакви бариери в областта на науката и съответно се финансира този проект, с който освен нали, да изучават дълбините на земната кора. Uh -huh. а, идеята е също така: нали, това, което научат дали може да, бъ... нали, да видят дали може да се използва и за изследването и дълбаянето на други планети. А, естествено, тук предизвикателствата са огромни. С така съответната дрелка или това с което, с което се работи, трябвало да издържа на налягане, което е 1300 пъти по-голямо от стандартното въздушно налягане. Uh -huh. Самата машина тежи около 2000 тона и трябва да работи при температура от около 200 градуса. Проекта започва и юли миналата година и се очаква да трябва 400. И колко беше, чакай само да го видим? И 457 дена. Иха. Значи малко повече от една година. Това означава, че какво? Септември, месец, тая година, може би октомври. Може, а, може да, да се издълбаля. Ама няма да чупят рекорда на, на руснаците. Но все пак е любопитно. Интересно е, наистина, руснаците, като са започнали да копаят това нещо, са имали като идея да бъде за доста, да се случи доста по-бързо. Мисля и техните първоначални планове и таймлайни са били нещо да стане нали, там за година, година и половина, но с течение на работа се сблъскали с много сериозни технически предизвикателства, които доста са удължили и ускъпили проекта. И то, до това е до голяма степен и една от причините да, а, да бъде прекратен. Нали, неговата цел е била доста по-надълбоко, но до там са стигнали. Уви, да. И това, представи си, това по същество представлява едно отраскване Буквално на повърхността на земната кора. А преди малко си говорихме за място, да. което се разполага между двете мантии. Нали? Да. А пък, попреди това си говорихме за нали, един друг а, океан, леда на повърхност на колко беше? 40 км. Бе, да, беше. нещо такова. Ами да, то общо взето всеки, който е работил с ефти набор машина и се е опитвал да пробие бетон на стена, за да закачи нещо. Да. Или, такова, знае какви са предизвикателства на това се дълбая на 24 км беше. 24 да. е км леден. Ама лед, че е по-лесно да се копае, отколкото скала. Това е си, да. Е. Но да, оказва се да копаеш дупка е доста трудно. Всъщност, както ръководителя на този китайски проект го, го описва, това е все но Какво, беше казал? Да караш примерно един 50-тонен камион върху две тънки стоманени не да знам, така го описва сякаш. Някаква много сложна еквилибристика се случва там mm -hmm. в, в целия процес. Така да е успех на китайците, дано да не излезе нещо страшно от там. От <laughs> Демон. Ни кой знае, Никола, Кой знае? А, ни, добре, хубаво. А, малко да смениме а, темите за космос и, геология. И да копнем некъде. Айде да копнем некъде. Ама на по-плитичко. Айде, колко по-плитко. Ами, то Буквало не е важно. на повърхността. Под е, ми, пяска. сега, то трябва да внимаваме. Сега, ако отидеш някъде там покрай градинките на Витоши и не е ясно точно на какво може да попаднеш, но а, ако си избереш правилно място, където да копнеш, може да попаднеш на страшно интересни неща. И едно от най-любопитните места, където а, редица учени, най-вече археолози: обичат да копват, е край а, едни така печално известни два града, които не съществуват вече а, на лицето на земята и така е от повече от 2000 години. Та преди около 2000 години, какво се случва? Голямото изригване на вулкана Везуви, който погребва напълно тези два града, Помпей и Херкулан. Нали, Помпей е по-известният от двата града, той е бил и малко по-голям. И също може да бъде разгледан. Може да бъде разгледан. Може да бъде разгледан и Херкулан в интерес на истината. А, а любопитен, факт е, че аз самия ми предстои другата седмица да ходя в Неапол. Където... Не, е верно. Да, и много искам да посетя Помпей, тъй като последния път, когато съм бил, беше на една научна конференция, тогава успях да разгледам Херкулан в интерес на истината и много бях впечатлен, много ми хареса. А, но. Качи се и на везуви. Е, ми ще, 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 пробвам, ще не, пробвам. Няма какво да пробваш, качи се на везуви. Невероятно е Добре. да погледнеш в устата на вулкана. Аз съм имал тая привилегия. Супер, супер. Ще, да. се, ще се пробваме, дано да не стигне времето, защото сме за доста малко време. А, но, а, оказва се, че. Много Въпреки изобилстването, обикновено когато се говори за находките от а, там, нали, остатъци от мозайки, а, запазени а, украсата по стените на стари такива вили на заможни римляни и така нататък. А, нали, обикновено се говори за Помпей, Херкуан някак си остава избутан в страни. Даже большинството хора знаят за двата града, ама не се сещат името на втория. А, интересно нещо се е случило обаче в Херкуан при изригването на везуви, а, нали, тогава има пирокластични потоци надолу по склона, които постепенно на няколко пъти погребват градовете, като още в началото убиват хората, но след това продължават, защото изригване и валежа на пепел и така нататък, наслагват един слой отгоре върху тези градове, които, който е ходил, знае, той е висок десетки метри и така нататък. Сега, а, оказва се обаче, че при това е била погребана напълно цяла библиотека в града Херкулан, а, като през 18 век археолози успяват да разкрият останките на въпросната библиотека и след тях откриват стотици папируси, известни като херкулановите папируси. 800 от тях се съхраняват и до ден днешен в музея в Неапол. С удоволствие ще отида да ги разгледам. А, повечето от тях тъй като те са зарити от а, нагорещена, пепел и така нататък, знаеш, папирусите, те са направени а, от а, такава а, предшественика на хартията, които не е материал, който се слави с особена устойчивост на да, висока биде. температура. А, в процеса в момента на... виждаме изображения между другото, виждаме нещо подобно на. Боже, защо тази дума ми идва? Какво път? Ми на, на, какво ти прилича Никола, така като гледаш? На Дюаров съд малко. На, на, какво? Дюаров съд, такъв дет се съхранява. Дюаров съд? Да, да съхраняват се такива. Е, Никой теченени... на мен не прилича на изпражнение. Това е, говори фундаменталната разлика между мен и теб. А, аз гледах, гледах дол -дол, Виж, да, просто, да, ти, гледаш, виж, ти, пове... ти съда, аз гледам въпросния в каменен папирус. Ами който да, е прилича мисля... на изпражнение. Прежднение. Прилича на нещо такова. Това е, а, което е останало а, от факта, е, че някой го е видял това нещо и си казва, бе това май папирус. Въобще не, не изглежда зрелищно по начина, по който изглеждат папирусите и така ни навяват ни сантиментални чувства, за едно време как хората е така са разгръщат да, папирусите нищо подобно, и се да. чели. А, нищо подобно. Това е причина, причина, за това е факта, че под въздействие на тази висока температура при зариването им, тези папируси са били буквално карбонизирани. Това е научният термин, това означава, че те са били изгорени и вкаменени. В последствие. Да. Сега, съответно, те не могат да бъдат разтворени, не могат за да бъдат изследвани, да бъдат прочетени, евентуално, тъй като това ще ги унищожи. И сега, обаче, това не е края на историята. Всъщност е самото начало. По инициатива на един от милиардерите, които знам, че ти много, много не ги обичаш, ама те напоследък доста се забавляват с високотехнологични хобита. Става дума за Нат Фридман, който е биш, а, CEO на GitHub. Mm -hmm. Та, миналата година, по негова инициатива, той събира екип от учени, които заснемат един от тези папируси с много висока резолюция с помощта на ускорителна на частици Diamond Light Source край Оксфорд. А, всъщност реално извършват рентгенова томография на въпросния папирус. По начина, по който се извършва томография на нашите органи, за да могат така. те да бъдат заснети в триизмерното пространство под формата на множество такива филийки, цък цък, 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 цък цък за да може после лекаря да диагностицира какво вижда в дълбочина на различните слоеве в органа. По същия начин е... А картиран и папируса. Разбира се, доста по-сериозен уред е използван, разделителната способност е чудовищно по-висока, а, заради високата енергия на частиците и така нататък. А, та, а, след заснемането на тези папируси, нека не забравяме, че те са навити. Не могат да бъдат прочетени пак веднага. Просто сме ги заснели. А, след това те пускат 3D модела, т.е пускат го да е публичен и организират състезания за прочитането му с награден фонд от общо 1 милион долара, Уф. като парите идват от дарители. Даже Нат Фридман не е основният дарител за това. И накрая какво? Списък с покупки. И, и, и разбира се, всяко състезание, <laughs> всяко състезание има правила и съответно изискванията в това състезание, то си е до голяма степен хакатон, е да се декодират поне 85% от 4 пасажа поне и, и, поне, 4, поне 140 символа. Да успеят ага, да се ага, ага. извадят от всеки от тези четири пасажа. <кълзвър> сега няколко отбора с експерти по компютърно зрение и изкуствен интелект, веднага се заемат с задачата, а, като съответно, алгоритъма за виртуално разгъване на папирусите. Виртуално ей, представи си, а, и разпознаване на останки от мастило се предоставят на всички участници предварително. В смисъл, учени <кълзвър> вече са разработили нещо подобно. И им го дават и казват, ай, сега, давайте тествайте вашите алгоритми, за да видим какво ще намерим. И сега. А, любопитното е, че наскоро, буквално преди няколко седмици, а, учените обявиха огромен успех. След 275 години, петко, най-накрая можем да ги прочетем 275 години от, от, от откритието им. А, и благодарение, цялото това нещо се е случило. Благодарение на екип от изключително млади хора ще ги прочета тримата човека, защото те са интересни и са важни играчи в въпросния проект. Единият се казва Йосеф Надер. Той е а, PHD студент от Египет, а, който в момента учи в а, компютърни науки в Берлин. Тък той успява да разчете първите символи в папируса още през октомври и взима част от една първоначална награда. А, Лук Люк Феритор е на 21 години и се сочи за основният човек, благодарение на който ние можем да прочетем част от този папирус. А, той забележи, още не е студент, той още е в колежа и е бил за това време е бил изтежант в SpaceX. Това е първият човек в историята, разчел цяла дума от вътрешността на скрол, а, такъв карбонизиран скрол а, или папирус. Сега, третият е пък Джулиан Шилигер, който е швейцарски студент по роботика в едно от най-престижните образователни заведения в цял свят. Това е ETH Цюрих. Там той е работил по самата методика за 3D сканирането на папирусите. Така че и тримата имат предварителен опит по работа с въпросните скролове папируси, или както трябва да ги наричаме. А съответно и тримата, както и другите. Конкуренти техни, използват, имат право да, използват, да развият и да използват собствени алгоритми, а, с които да се отпитат да разчетат нещо от този скрол. Сега тримата са постигнали невероятен резултат. Нали? А, всички, които са участвали в състезанието, са си подали. А, съответно резултатите от техния проект, но най-убедителни са били резултатите на тези трима младежи, като те са успели да разкодират много повече от очакваното, над хиляда символа са успели Уу! да разкодират и вече на основата на това, което са успели да прочитат, ние знаем много за въпросния скрол. Знаем, че текстът е оригинал на невиждано до сега произведение на древноримския философ Филодемос. И, а, за съжаление, едва 5% от скрола сме прочели, но виж колко много интересна информация сме добили. Може, чакай малко. смисъл, това, тук като говореше, между другото, отново да насоча нашите е, така, слушатели, които, са само, които само слушат, а, но ако имате възможност в последствие да видите и е, в YouTube това, което показваме, а, нагледно беше демонстриран всъщност процеса, как Аджаба се, да се разкодира това нещо, как е, работи алгоритъма а, и аз още не мога да разбера как е възможно това да може да, се, да, да да го, да го, правим. Абсолютно нещо, безумно е това. Нещо изгоряло, изгубено, е отдавна унищожено, да, както каза то е ти, сажди. ако го видиш на улицата, ще гледаш да не стъпиш да, в него. Това е навити сажди, вкаменени и чрез сканиране, 3D мапване и разчитане с изкуствен интелект, ние... ние... Къде се намираме? Го прочитаме. Петко. Това е абсолютно безумие. Пърстаяш така, да, просто си... исках да си изразя емоциите, защото направо ми увисна ченето, е, докато Да, да предполагам, че доста от нашите слушатели са, са работят в IT бранша, а, специално за тях ще пуснем един линк към описанието на този епизод, който съдържа изключително подробна информация за процеса на работа на изследователите, за да могат и те да задоволят личното си любопитство, точно как технически, механично, инженерно се е случило цялата, цялата тази Това магия. Това значи, извинявай, че една затворена книга, която е не просто затворена, ами е сложена в... Кутия. И тази котия е сложена в друга котия, ние ще можем да я прочетем тая книга без проблем. Абсолютно, абсолютно. Значи, а, ако може а, Жоро да върне предишната картинка, която показа, просто за да видиш как изглежда папируса, когато видиш една само негова филия, то прилича на дърво. Точно, да, на пръстените на дърво. На се пръстените на дърво, което буквално е така е навъртяно. И ние по това. Сме успели да разчетем mm, нещо. Да, е... не ми го. Не ми го. Не го разбирам. Сега. Така. А, разбира се, лайци като нас, но много на ниви вълнуват алгоритми, изкуствен интелект и така нататък. Искаме същността. Да, какво да, пише? Какво пише там, нали? И сега, много интересно, това съм сигурен, че доста ще ти хареса. Основната тема на разговор в. Въпросното произведение е Удоволствието Петко, което О -о. е и основна част от епикорейската философия, която поставя фокус върху удоволствието над всичко. Съответно, авторът разсъждава на това как наличието на храна и други ресурси може да влияе на удоволствието, което ни носят. Иначе казано, дали по-малко наличните а, такива ресурси, като храна, напитки и така нататък, носят повече щастие, само защото са по-редки. И той стига до. Не е напълно еднозначен извод като според автора не е непременно. Това не е непременно така, но той и съответно показва, казва накрая, че темата заслужава допълнителни разсъждения. Разисква се всъщност също и стоеността на музиката и това какво носи удоволствие, в живота и какво дава на живота неговият истински смисъл. По същество, Петко, този папирус прилича на съвременен лайф коучинг блок за това как да се наслаждавате на живота. Така че много от нещата, които са сега, са били така и в миналото. Това мен много ме впечатли. А, сега, интересното е, че авторът се противопоставя на стоицизма, като цитирам, нарича го непълна философия, защото не казва нищо за удоволствието. Не е ли прав? не е ли прав? Вероятно, за толкова доколкото. Астоицизма по това време е бил изключително популярна философска тангента и линия, изповядана от по-голямото количество от е, римските граждани. Сега в края на, на папируса авторът намеква, че се очаква да напише нови творпи по темата а, по подобен начин, по който съвременните учени завършват научните си стати и казвайки нужни са допълнителни изследвания, да. За, за да потвърдим а, тази теория или да я отхвърлим. Смисъл, тази, тази приемственост мен много, много, много ме впечатли. Направо изтръпнах докато четях. А, иначе, огромният извод от това цяло нещо, това невероятно технологично откритие, факта, е, че техниката очевидно работи прекрасно, ние можем възоснова на нея да очакваме разчитането на много повече такива папируси в бъдеще. Не само тези, които са в Херкуан, но и други. Включително а, знаем, че имат друг папирус на същия автор там, можем да имаме, имаме силни основания да вярваме, че вътре се съдържа също така диалог на Аристотел, както изгубена творба на Омир, а пък и защо не част от историята на Тит Ливии, която е най-подробната история, покриваща периода от пристигането на бежанците след падането на Троя, т.е. това малко от времето на легендите, защото се смята, нали, че след падането на Троя беженците от Троя избягали а, са, основните хора, които основават Рим през 753 година преди Христа и неговата история продължава чак до неговото време а, по времето на император Август, като за това време мисля, че 42 книги написва но налични в момента за нас в съвремето са по-малко от 13. Да. Така че, ако намериме някой том на неговата история, това ще ни е изключително полезно, за да можем по-правно да си възстановим а, исторически събития в тези периоди. Сега, какво ли още, какво ли още не обаче ни очаква дори в Смият Херкуан Оказва се, че библиотеката, за която ти разказах, от която са взети 800 папируса, а, е била част от богата вила и намереното е само на един от етажите. О, леле. А се остава, очаква се да се разкопаят два етажа надолу. А, учените изказват много силно предположение, че Част от тези етажи също ще бъдат посветени на библиотека, така че и там можем да намерим много интересни неща. Сега Добре, за всеки, който а, наистина отново се вълнува от алгоритми и харесват му такива предизвикателства, свързани с писане на код за реални научни цели, а, може да се включи в следващия етап на въпросното състезание, който ще бъде обявен през март тази година, като първоначалната цел, която си поставили този път организаторите, е да се дешифрира на 90% вече сканираният папирус и да разберем повече за това как да бъдем истински щастливи Петко. А, така че повече за това може да прочетете в линка към описанието. Фантастична новина, Никола. Аз съм изключително впечатлен от тая технология и най-вече от младостта на изследователите, чието лица видяхме преди малко. Те са хлапета. Абсолютно. Някъвие... Един и още не е студент. Да, да. Просто, просто невероятно. Много яко. Аз между другото ти бях споделил преди няколко дни или мисля, при записа на предния епизод, че бях попаднал пък на една новина за един студент в Древен Египет, който пише на майка си отново открит папирус, <laughs> който видимо учи за писар някъде или да. не съм сигурен, но се намира далеч от семейството си, изпраща писмо на майка си, в което се оплаква, че дрехите, която тя му шие, не са достатъчно модерни и че всъщност неговите са студенти си, така ходят много по-добре облечени и завършва писмото с мама, ако ме обичаш, моля те да се постараеш малко повече и разбира да се изпратими пари. А, нищо ново под Слънцето Никола. 3000 години преди новата ера, мотамо е цялата ситуация. Добре, като си говорим за едни а, предишни отминали епохи, Никола, ти знаеш, че аз съм любител на историята, за съжаление, по никакъв начин не мога да отделя достатъчно време, за да се гмурна по-надълбоко. Но една от епохите, които със сигурност призвикат изключителен интерес у мен и така надявам се наистина да се намеря времето с страст да се гмурна в тази епоха, а, това е така речената бронзова ера. Бронзовата епоха, а, време в което ето, така съвсем, може би, парадоксално, говорим си за време преди... Така, 15 века преди Христа, 1500-та година преди новата ера и <съща> проче някъде в този, в този диапазон, когато в Средиземноморието имаме изключително добре развити цивилизации. Като <съща> казвам добре развити, имам предвид социално, економически, ако щеш дори технологично до толкова, доколкото тогавашната наука ни е, ни е, ни е позволявала, но наистина говорим за едни общества, които са достигнали степен социално развитие, че, нали, до такава степен, че те са абсолютно разпознаваеми в, в начина си на живот. Говорим си за богати общества, особено ако говорим за минойската цивилизация, а, богати общества, които нали, с, с гроздова в ръка си позволявали да философстват а, относно смисъла на живота, а, изключително добри, добре развити а, търговски линии, един малък, на фона на сегашните мащаби, но все пак не, не толкова малък, глобализиран свят на междусвързани народи и цивилизации, в който е течал постоянно обмен на идеи, технологии, mm -hmm. култура и какво ли още. Не. Изключително, изключително интересна епоха, която, за съжаление, намира своя край изключително бързо. А, така, опадъка на, на бронзовите цивилизации а, така, в исторически план се случва. Не знам, от порядъка на едни, от порядъка на едни 100-150 години. Значи, това е да си представим, че западната цивилизация а, рухва а, и то из основи. Буквално срината с земята, буквално физическото заличаване на цели цивилизации в рамките на едни 100-150 години. А, даже за по-развитите, например, минойската цивилизация, на нея отнема... А... Сега тук вероятно греша, ако ме слушат историци, моля за извинение, нали? малко импровизирам тук, но примерно на една минойска цивилизация отнема по-малко от 50 години тотално, тотално да бъде заличена. Хипотезите са много. От природни бедствия през някакви мистични морски северни народи, които идват от Някъде... морските народи, които... морските народи. Чичо Рамзес ги спира. Точно така. Чичо Рамзес ги спира. Има различни различни предположения. По всяка вероятност говорим си за комбинация от фактори, които са, са допринесли за много-много бързия опадък на, на бронзовите цивилизации и за идването на така наречената желязна епоха, която се характеризира с малко повече мрак и, ще я кажа, стоицизъм, но не точно. М -м -м. То, си, то си е нали, докато, Докато отново стигнем. Докато отново стигнем нивата на развитите бронзови цивилизации. Добре, де, а, та, а спирам вече да, да браштолевя Никола, тъй като ти тук в последната ни новина всъщност разглеждаш така предполагам да разглеждаш една от вероятните причини за изчезването на бронзовите. Не толкова. Mm -hmm. Наистина но, беше това свързано, или страхотно лирическо отклонение направи петко, но. Искаш да кажеш, че <laughs> абсолютно несвързано. <laughs> говорих за това, което ти. <gasps> Ма то става просто 500 000 години преди новата ера. Да. Аз примерно. съм пълен идиот. Да, Аз мислех, че говориш. За преди ама, няко... ама ето тук. Не, не, това беше страхотно подмятане и предполагам, че доста от нашите слушатели може и да не са чували за това, и да им е било, интересно, да им е интересно да прочитат повече за, за, за точно този период mm -hmm. на масивен опадък, защото това е изключително важно и ценно за нас сега да. Да, са да те са си мислили, че са неунищожими и че нещата точно, ще точно, продължават така. за винаги. Да. И толкова са били uh, взаимно вплетени економиките на тези различни цивилизации една спрямо друга, че буквално uh, рухването на една от тях uh, събаря всички останали като домино, като, като къ, къща, замък от да. карти. Да. Сега... Uh, аз обаче ще, ще ти заговоря за нещо по-различно, за един конкретен остров, гръцки, който в момента е известен като един от най-популярните и най-живописни гръцки курорти, това Я е, е остров Санкарини. Ходил ли си там? А, не съм. И аз не съм. Не, не искам. Не ти си ходи. Не, малко ми е като. Не исках много да отида в Ватикана и, и освен мишници лакти и такова, друго не можах да видя. А, Санторини, за съжаление, вероятно нещо такова. Извън сезона, трябва да. Извън сезона, си Извън може сезон, би е, е. е ключа да се насладим истински на, на, yeah. на такова кътче, но който е бил, знае, че все пак той има доста достоинства. Нали, белите къщички oh, yeah. mm. с, с сините кубета на църквичките и така нататък. Много. Красиво и, и интересно. А, но, но всъщност а, не всички знаят в момента, в който отидат до Сентурини, че всъщност а, формата и начина по който изглежда острова е, са ясни свидетелства за нещо доста по-страшно. Всъщност, на територията около и на Сентурини, който в момента нали, те го наричат остров Сентурини, но той всъщност е архипелаг, съставен от няколко островчета. А, там се вижда една много интересна дага и в средата на дагата има нали, като плитка лагуна и вътре има няколко малки островчета. Всъщност малко хора знаят, че това е кратера а, на гигантски Oh. брутален, експлозивен вулкан. Е, това е унищожила бронзовата... Да. <кълзова> не, в смисъл, 100% е изръгвал няколко пъти, нали? <кълзова> да, Кажа сега ще, ще е, си говорим. Сега... А... Всъщност, край въпросният а, гръцки остров, учените са открили останки за на, едно от най-експлозивните вулканични изригвания в Европа, което изобщо някога се е случвало в историята на европейския континент. Сега, а, да, ако се върнем леко назад, нали имаме доста добри данни за историята на вулканичните изригвания в така наречената Елинска островна тага. Това mm -hmm. се нарича Една верига от вулканични острови, разположени на територията на днешна Гърция и Турция, които са на място, където Африканската плоча се подмушва под Европа. И нали, там, където е контакта между две плочи, uh -huh. винаги имаш съсредоточаване на тектонска активност, се измична, нали, повече земетресения и разбира се, повече вулкани. Сега знаем, че острова се е образувал преди около 400 000 години. След след като поредица мощни изригвания са натрупали достатъчно вулканичен материал, който се е втвърдил и е образувал острова по островите, които са там. Сега, сегашният си вид, който има архипелага, той го добива в края на бронзовата епоха, това за което ти спомена, между 1600-та и 1200-та година преди новата ера, след като гигантско изригване буквално отнася целият вулкан, който е приличал нали, когато човек си представи вулкан си представя една стръмна планина, която отгоре има нещо като mm -hmm. плато. Нали, това е стандартната форма, по която си представяме вулканите. Така изглеждал и този вулкан. Като но просто изфъркнал във въздуха. Експлодирал е и се е разлетял пърчета от планината във всички посоки и силно е било нещо чудовищно зрелищно. А, като а, под малките острови в центъра те се наричат камени така се казват. Все още има активна лавова камера. Така че този вулкан не е свършил. Той а, продължава, продължава да бъде активен. До сега, обаче, не сме знаели за това много по-голямо изригване, което учените са открили съвсем наскоро и за което искам да ти разкажа петко. Следите над Земята от въпросното изригване са били изличени от ерозия, ветрове и така нататък. Затова учените, за да анализират, са се обърнали към това, което се случва под водата, съответно, анализирали са морското дъно, като с помощта на специални уреди са а, прокопали а, такива проби, в които са извлекли материал от седимента на дълбочина от 900 метра под дъното на острова. Mm -hmm. И по този начин те са разчели различните слови и активността на вулкана, докато той още е бил подводен. Той е стартирал като подводен вулкан. И постепенно, в продължение на хилядолетия, постепенно изригвал, издигал се нагоре, докато накрая се превърне в остров. И сега те са установили гигантски слой пемза и пепел с дебелина до 150 метра на места. Това е доста по-зле от да. изригването на Везови. Много, много по-зле. Много по-зле и от едни от най-мощните изригвания, за които знаем. Въпросният слой е бил преди около... 520 хиляди години, когато а, вулканът на острова вероятно изригнал 15 пъти по-мощно от а, това свръхмощно подводно изригване на Хунга Тонга Хунга Хапай през 2022 година, което все още влияе на климата на нашата планета. А, та, Става дума, според учените, за експлозивно изригване, нали? защото изригванията са няколко различни вида. А, тези изригвания, при които лавата просто се бъва и се стича надолу по склона, те не са експлозивни изригвания. Експлозивните изригвания се случват, когато има дебел слой под някаква форма, а, който лавата не може да пробие, но пък за сметка на това се трупа огромно количество налягане. А, това са изригвания, в които има много повече газ, отколкото. Uh, lava. E para ir conseguir. характерно за експлозивните изригвания, че те се случват много рязко, катаклизмично. Пример за такова вулканично изригване е отново едно от най-мощните изригвания в писаната история. Това е Кракатоа. даже звукът му а, е записан, въпреки че тогава не сме имали mm -hmm. кой знае колко технологии за това. А, вероятно е било сред най-големите изригвания в Европа, въпросното нещо, което се е случило на Сентурини преди 520 000 години. Значи при изригването са изхвърлени поне 90 кубични километра магма и пепел. 90 на 90 на 90 на 90 куб на 90 на 90. Е не трябва да го сметнем, как се смена. Е. Еми, да. Нали един на един на един ти е един кубичен, Те, точно, 90 километра на 90 километра. Не. не Няма, не, не, не е така. Не, е така, защото 90 на 90 на 90 трябва да го умножиш, 90 по 90 по 90 и ще станат много повече. Ага. Добре, че водим научен подкаст. Аз. Да. Ох, трябва. Не мога да го сметна в момента. Добре. Ма ние какво се опитваме да сметнем? Общата маса ли? Какво ни е драмата? Не, е да се опиташ да си го представиш под някаква форма, като количество скала. Това си е, да, мой проблем. Да. Две планина. Абсолютно една планина е изригнала. Не е ясно какво огромно количество пепел и газ се е отделило при това нещо, но. Това откритие показва, че Елинската дъга, нали, това за което говорихме, което включва Сентурини, но има и други вулканични острови по тази линия, може да произведе свръхмощни изригвания. Още една причина да сме малко по-спокойни, живеейки тук в близо. Спар, Разбира се, учените бързат да ни успокоят и са напълно категорични, че не се очаква такова изригване в следващите няколко стотин хиляди години, тъй като няма подобни следи на такава увеличена активност на въпросния вулкан, който последно е изригвал сравнително наскоро през 1950 година, като тогава изригването е било доста лекичко. абсолютно пръц, да. пръц. Нищо, нищо съществено. Да, който му се ходи до Сентурини, Сега е момент. нека да не го спира това нещо. По-скоро туристите биха ви спряли, в смисъл огромната маса от туристи, които се изливат, нали? Кубични, 90 на 90 хиляди <сък> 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 туристи. Да. Ами, добре, ами, супер, много, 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 интересен разговор, Нико. сега трябва само да, из... да му за заглавия, предполагам, вече сме го направили в момента, в който вие го четете, да знаете, че то ще е рожба предимно на Никола Небе. А, да. А, добре, ами, приятели, както винаги на Иси Проводяк, първо е ни огромна благодарност за това, че ни слушате, да ни подкрепите в сайта patreon.com на клона или на рацио.бг на черта да говорите за нас, да разказвате, така, кликнете на uh, subscribe and comment ли беше. И, uh, и така. Uh, и така. И разбира се, да, очаквам. Какво... Моля. И към банката. И към банката, да ударете към банката. А, бихме оценили, разбира се, да ни върнете и някаква обратна връзка. Правете го тогава, когато можете. А, положителна, негативна, даже негативната за нас е по-полезна. Ще така, я че, Да Ще, ще сте я удобно. А, като нали, факта, че днес за е пореден епизод подсмърчах. А, надявам се, нашия приятел, чето и ме забравих, да обърне още веднъж внимание върху това. А, тъ, така. Ами, това е, да, благодарности на, на Жор Батилов, нашият видеоинженер и продуцент на предаването. <laughs> Добре, да говоря, вече глупости на Явор Пачовски, нашият аудиоинженер, който ще поправи всички дефекти на този иначе е толкова интересен разговор. Ами, това беше. Благодаря ви, приятели, и до следващия път. Чао!